Има ли разминаване в теорията и практиката в журналистиката? И какви са те? Ако ме питате дали човек като студент по журналистика, като че ли не е лошо да има малко повече досег с практиката. Ако говорим за теорията в академичния смисъл, наистина си мисля, че човек, който така изучава теория и учи журналистика в факултета, е добре да има наистина малко по-голям досег с практиката. И така да се намери малко по-голяма пресечна точка. Доколко има разминаване, аз си мисля, че е въпрос на личностни критерии и на лични усилия. Ако човек полага достатъчно усилия да прилага това, което знае като теория и на практика, мисля, че разминаването ще става все по-малко. Какъв съвет ще дадете на настоящите студенти по журналистика? Аз ви казах да бъдат любопитни. Ние сме тук в Българската национална телевизия една групичка, мога да кажа, колеги, които заедно бяхме в факултета по журналистика и след това започнахме заедно работа в БНТ. И тук на това ни учат. И нашите главни редактори го изискват от нас, нашите продуценти, когато се опитват те да ни дават някакъв съвет, е това да бъдем любопитни, така че мисля, че и на по-младите колеги това е съвета, който аз бих им дала.